Gozan pak, аз има, има много пас. Правя, правя Gozan вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Не свободно мога да си купаваме тук, колко си искам. Малко е скучно се събира това, не знам другите дали го правят докато снимат, но с диамантена кирка става доста бързичко и... Що да не снимам? Окей. Тук нещо като мина. О, доста съм събрал. О, вас така по 64. Екстра. Сега вече мога отидем до мястото за мобчета. Точно така имам мобове. Такова равнище горе долу. Нека даже ще минем и през други остров сега. Давай. Виждате, че жалката лава още не се е стекла, това просто е ретарщина. И да, ако не знаете, вече нощ не работи по Майнкрафт, той само казва какво ще се скриптва в Майнкрафт. А Тим Можанки там, някакъв пич, дето вече е главен, не знам как се казва точно. А не ме интересува. Мен важно, кой е, за мен важното е кой е направил играта, а не... Не в момента кой дува някакви гадни енчантинги и глупости. Тук има някои мобчета. Сложил съм между другото шип спонърът там, за да може... Опа. Имаме спонче. За да може тези, които играят мултиплеер, точно заради това съм го правил, за да могат да си вземат от там, да си направят повече от едно легло. И... По този начин да скипват вечерите, обаче първата вечер няма как да скипнат или втората. В смисъл, докато не събрат достатъчно дърт да отидат от там, няма как. Иначе има и спаунър за крави. Да, доста готино с кирка да чупа дърво. Както и да е. Е, това ми трябваше един сапинг, може още един. Оуши, ооо! Леле, мисля, че ще падна. Ако бях паднал, вече ще бъде край на епизодите. Добре, събрахме още едно. Окей, достатъчно. Нека продължим нашето приключение с слагане дъртбокчета. Между другото, може да направя клип на Modern Warfare. AKA Call of Duty 4. Да. Мултиплеер ще бъде сигурно, не знам ще ви. Но просто вчера играх с едни приятели от бившия ми клас и се скъсахме да джиткаме, просто мега бруталното беше. Играхме Headquarters. Окей, вече сме на тази простия. Тук, ако не знаете какво съм написал, просто събирай ресурси тук. От тук, да. Тоест парко между другата със старата версия и пише това е дънжен, някаква така простия. А иначе това не е дънжен. Той спаркува с версия 1.0, която разбира се не съм слагал за даунлоуд. Айде крава. Окей. О, шит за малко. Бях тръгнал да го... О, яйце, yes. Какво си направи с това яйце? Какво е това яйце? Бей до тук. И къде е дошло това яйце въпроса? Вот къде е, лайно. Добре. Няма убивам овците, така иначе не ми трябва. Ще убивам само малко... Значи убивам крави и прасета. Всичките прасета на мезета. Аре, давай. Първи лево съм, вече е много добре. Първи левото биване на крави, дами и господа. И прасета. И чикън мога да им да убява, така. Лайно. А, така. Просто уникално, дами и господа. Видиш кравата.
бива омът от мен. Втори левел, ами господа, от убиване на крави и кокошки. Точно така. Кокошка е ла тук. Аре, къде бегаш? От съм най господа, просто ми викат Веном, убиецът на крави, долна 56 единички. Добре, убихме достатъчно изверги тук, вижте какво става. Просто аз съм имбъв, имбъв и половина съм, дами господа. Въпросът е дали през деня нещо се спълне въобще в дънжена. Аз съм се чудил. Значи не съм тествал и сега ще тествам. Дали през деня ще се спамва в дънжена? Принципно, нямам никаква идея. Има монстър спамъри, дали ги спамва там уния гъдни през деня? Това само пешо знае. Окей. Да, доста готино. Окей, сега вече мога да се има на купче се качиме. Виждате, че тук отгоре има дърво. Ако не сте забелязали, това направим, за да се знае къде да щупите просто. Аз чуваме бати звука. Просто няма да коментирам. И вие сигурно сте го чули, надявам се. Вътре няма да коментирам какво става. Вътре сигурно ще ме рейпнат. Че аз написва ли? Боже, бах ти ламера деца. Игра написва. Боже, аз досега съм играл написва. Еле. Няма ми трябва лопата тука. Добре. Йоу, Долкръс, брах, че харесваш честове, затова сложихме чест в твоя чест. Аз съм Рамбо! Готин ли си, Лайно? Бати смешките, деца. Е, какво сега? Кой ще постигне желайно? Където как? Това май нагло се спална зад мен и тръгнаваме цепи. Тя ба майката. Пара себе ще трябва да спамаш, не знаеш. Или просто го щупиме, това е най-лесното. А, така. Е, какво ще не? Какво бе? Смешка. Абе, бега тука бе, типа си най-смешния бе. Къде? Какво ще направиш това лъкче бе, господин Лайнар? Тя ба майката. Айде, бах ти и майката. Айде, колко торчове използвах само за глупости. Нищо, сега ще ви рейпна, бе. Лад тук, бе. Къде ми идваш, бе? Къде си ти, къде съм аз? И кво? Айде, сега се спавя, бе. Тя бе майката. А, така. Имам си демон, чест плейс от чом време и дънжън номер едно е аут. Унищожихме всичко оттам. Аз съм сигурен, че няма нещо да дойде оттам. И така правиме. И вече няма как нещо да дойде. После мога отидем до това снежното. Да. Видите, че Dungeon 1 беше доста лесен, поради просто причина, че бях първоначално на писва. За което си извинявам, просто не знаех. Просто играх на друго нещо преди това. Бях се инсталирал Millionaire мод, ако не го знаете. И си бях развил едно гърче и да. Не очаквах да стане нещо такова. За което пак си извинявам, за всеки случай.
освен сега някой отидем към една глупост. Ще ви покажа тук тайната на господин скритият мак. Говоря като някакъв пич. Аре, аре, аре. Добре, почти сме от там. Нека вземе малко лут и го превърнем в жалко дърво. За първ път използвам луден планкове, за да стигна до друга постройка. Окей. Мя ме дразнат луден планкове, ще трябва винаги си носа брадва. И луда е така, да. Мен за това ме дразнат. Да ще кажа тайната тука. Да ще видите тайната. Може ви хареса, ето я.